И какво става, хора? Ние сме Headless TV. Опа, ние музиката забрахме. Спрете, бе! Коя е тая музика, бе? Добре, тая музика по-става. И какво става, хора? Ние сме Headless TV. В тази класация ще ви представим топ 5 най-големи трагедии на футболните стадиони по света. Затова харесайте клипа и нека да започваме. Футболът е велик спорт, затова и почти целият свят е луд по него. Хора от различни държави, нации, полове, социални слоеве и с най-разнообразни интереси нямат търпение да гледат любимият им отбор да излезе на терена или националният тим да започне мачовете си, за да съберат с приятели и да гледат. А най-хубаво е, ако успеят да отидат на стадиона, защото на стадиона е истината. Само там феновете стават едно цяло. Само там 12-тият играч реално присъства и помага на своя отбор. През дългите години футболна история обаче са се случвали трагедии, които и до ден днешен натъжават феновете на футбола по целия свят. Днес сме решили да ви припомним 5-те най-големи фатални инцидента, развили се на различните футболни стадиони по света. През 1971 година на мача между Рейнджърс и Селтик на стадион Айброкс Парк има над 80 000 души. В 90-та минута Селтик повеждат и феновете на Рейнджърс решават да се тръгнат. В последната секунда на срещата обаче резултатът е изравнен и сред зрителите настава суматоха. Малко след това хората започват да падат, други да стъпват върху тях. В резултат умират 66 души, а над 200 са ранените. На 1 февруари 2012 година на стадион Портсайд по време на матча между Ел Масри и Ел Ахли са убити най-малко 72 души, а повече от 500 са ранените. Ужасният трагичен инцидент се случва след като хиляди фенове на Ел Масри нахлуват на терена след всеки гол на своя отбор. Матчът свършва 3-1 за Ел Масри, както и след последният съдийски сигнал. Запалянковците замерват играчите на противника отбор с бомбички, камъни и бутилки, а някои носят и ножове. Естествено нападат и фенове на Ал Ахли, които се опитват да бягат, но не успяват, тъй като вратите на стадиона са затворени. След инцидента няколко футболисти и треньори решават да се откажат от футболната кариера за винаги, а първенството на Египет е спряно за 2 години. Това е най-известната футболна трагедия в историята. Ужасът се случва на 15 април 1989 г. на полуфинала между Ливърпул и Нотингъм Форест на стадиона Хилсбъро в Шефилд. Неадекватните действия на полицията, която се мъчи да укрути наплива на фенове на марсийците, е причината за ужасните събития, които завинаги маркират датата, стадиона и живота на хиляди хора. Униформените отварят изходце, което води до нахлуване на голяма група фенове на Ливърпул към сектори, които вече са пълни. Феновете, разположени най-отпред в тези сектори, са притиснати към оградата и започват да се задушават. Настъпва паника. Хора прескачат оградите и помагат на други, които са в тежко състояние. Оказва се, че единственото спасение е да се стигне до терена, защото път към изходите няма заради навлизащите хора. В един момент част от оградата рухва и през пролуката започват да бягат фенове, повличайки след себе си припадналите и вече умрели запалянковци. Следва още едно неадекватно действие на полицаите. Униформените правят кордон на терена, за да не позволят феновете на Ливърпул и Нотингъм да се срещнат. А това е нелепо, защото едните запалянковци искат да помогнат на другите, виждайки какво се случва. В резултат на тази изключителна трагедия умират 96 души, а повече от 700 са ранените. На 9 май 2001 година на стадион Акра Спортс в Гана се случва най-голямата футболна трагедия в Африка. Срещата е между Акра Хартс и Ашанте Котоко. Двата късни гола на домакините, които им носят победа, ядосват феновете на Ашанте, които започват да трошат седалките и да ги хвърлят към терена. Отговорът на полицията не закъснява. Униформените пускат сълзотворен газ и обстрелват с гумени патрони. Моментално настъпва паника, която води до смачкване на хора в опит на множеството да избяга. В резултат от съдушаване живота си губят 127 души. Последвалият доклад констатира, че полицията е превишила правата си. Повечето ходове са били заключени, а медицинските екипи са напуснали стадиона много преди края на матча. 24 май 1964 г. е датата на най-тежката трагедия, която историята на световния футбол изобщо знава. Перу е домакин на Аржентина,
на матч за Олимпийските игри в Токио. Гостите водят с 1-0 6 минути преди края, а уругвайският съдия Анхело Едуардо Пазос отменя изравнения гол за отбора на Перу. Това ядосва феновете, които тръгват да нахуват на терена. Полицайите използват сълзотворен газ, за да ги спрат. Естествено, предизвика се паника и хората се втурват обратно към изходите на стадиона, до които се стига по стълби надолу. Те обаче са затворени. Паникосаните зрители се блъскат към изходите, без да знаят, че най-отпред на затворените изходи и по стълбите към тях има притиснати хора. Този ужас не се вижда от никого. В един момент изходите подават на натиска и се отварят, буквално изхвърляйки тела на улицата. Всички загинали в тази отвратителна трагедия са били по стълбите към изходите. Официалната бройка на жертвите е 328 човека, но се смята, че е намалена. Ние сме Хеднес ТВ и ако нещата, които правим ви харесат, моля ударете по един лайк и се абонирайте за нашия канал. До скоро!